Hello, baby. Аз съм бялото Бионсе, само да ти кажа. Ти си... Така каза Жорето. Така. Кевин Костнер, нещо между Кевин Костнер и Бионсе си. А, сега играй така да видим какво ще. Трябва да видим. Много трафик. За какво си говорите? За Джови? Говорим за интересни неща. Жив е, спокойно да знаеш. Просто има благотворителни ресторанти. Не е в отпуск, да. Да, той е много от интерес и между другото на Нина скоро беше казал, че не се чувства добре вокално. И ако не може да възпроизведе това, което го прави в студиото на живо, смята да се откаже от живите изпълнения. Страшен. Така, аз предлагам да отидем към една новина, която не е толкова така благородна, защото става въпрос за психичното здраве. Не, че това не е благородно, но нали някакси... Именно психичното здраве, и то не на кого да е, а на Камила Кабейо. Тази поп-звезда, която... Дълго време е страда от обсесивно-компулсивно разстройство. Охере. Охере. Не е само тя. Да. Тя си говорим дълго за това. Проблем. Той е един голям сериозен проблем, в който реално нон-стоп ти си обсебнат мисълта. Сега ти сърдиш ли ми се? Ама сигурен си, че не ми се сърдиш. Да. И аз си помисли пак дали си ми обиден. Тоест това е нещо, което в главата тече много дълго време. И всъщност се установила, че при правилния терапевт и добрите лекарства, сега в мен се чувства много по-добре. Тоест, селективните инхибитори са тези, това вещество, което потиска или спира различни процеси в организма. Инхибиторите. Инхибиторите. Те подпомагат тези процеси. Няма много странични ефекти от тези антидепресанти, които да те карат лекичко. Така да си има странични ефекти. Малко, по-малко били. В смисъл, тя е освоила жената. Тя не рекламира някакви инхибитори. Слава Богу, не. Тя се рекламира в момента. Последния албум издала е четвъртия албум. Явно се чувства вече добре жената. Но въпросът е, че е преминала през... Ето това нещо и се чувства много горда. Между другото, световна тенденция. Охерето е много сериозно заболяване и много хора наистина страдат. Въпросът е, че ние малко тук се шегуваме, а то не трябва, защото може би от съвременния начин на живот, от храните, които не са достатъчно богати на минерали, витамини, каквото там трябва да бъде, тези неща, които се синтезират в мозъка, които отговарят за доброто настроение и за това да не изпадаме в депресия, като допамина и серотонина, се синтезират в количеството, в което трябва да се синтезират и тогава възникват тези тези лекарства подпомага. Не, и храните са важни, но аз мисля, че стресът. И живота, стресът, да. Ти живееш в едно стресово време. Непременно да имаш работа, да ти повишават заплатата, да децата ти да бъдат много добре. И да отговаряш на стандарти, които налага едно общество. Да, и непрекъснато има някакви стандарти. Да. Трябва да изглеждаш така, трябва да караш еди каква си кола, трябва да имаш жилище на еди колко си години. И това те стресира. Има един момент, понеже един много мой близък човек, може би най-близкият човек в живота ми, а именно моя брат се е срещал с такова нещо и там паника, атаки, бърнаут и така нататък. И аз съм си го мислил за това нещо, защото наистина при него той за щастие го преодоля без инхибитори. Той го преодоля без такива помощни медикаменти, а само с психотерапевт и с разговори и терапия много дълго време. И аз дълго време си мислих, защо аз не мога да му помогна и на какво се дължи това му състояние. И си дадох сметка, че времето, в което живеем, изключително много информация идва от всякъде, всеки ден, все по-нова, все по-различна. И тази информация те залива и ти, колкото и да се стремиш да избягаш от нея, ти не можеш да избягаш. И в един прекрасен момент идва едно усещане за загуба на контрол върху нещата. Благодарение на точно тази информация, която те залива от всякъде. И много голяма част от тези панически атаки и такива разстройства, окерета или векерета, се дължат именно на това, на усещането за загуба на контрол. Точно така. И само да добавя, Дарек, при усещането за загуба на контрол имаш усещане за загуба на смисъл. Е, именно. Аз непрекъснато говоря с мои приятели, които ми казват, ма какъв е смисъл на живота, ма какво да правя, ма къде е смисъл. Те буквално губят психологическа помощ. Цялата тази информация, хора идват от социалните мрежи, това мисля, че леко го пропуснахме, защото Камила Кабело на 27 години, тя е представител на любимото на Дарко поколение Z, Gen Z. Това е първото поколение, което е израснало с мобилни телефони в ръка. Има много проучвания, които показват, че човек е еволюирал достатъчно и му се е случило през човешката история да понася критика. Примерно ние сме в племе в пещерата и Джуджи ми казва, ти си много тъп.
ти не можеш да убиеш един мамут. Нали, аз ще го приема. Но човешкият мозък не е достатъчно укрепнал, че да приема критиките от десетки, стотици хиляди коментари в интернет, както се случи с Камила Кабейо. И не случайно в щатите са направили едно изследване, че до 2010-2011 броят на раняванията, на самонараняванията на млади жени е бил щогоде стабилен. Откакто социалните мрежи влязоха в телефоните, 2011-та, ето така е правата. Да. Нагоре. А това ли беше дамата, не се приема, не можеш да я обработиш? Камила Кабейо беше тази дама, с която ти каза веднъж, че би изневерил на Ива, единствената жена, с която би изневерил на Ива. Не. Така, не си ли? Не, не съм. Аз никой не бих изневерил на Ива. Не го вкарвай в ситуация. Аз не си тук нищо знам. Нещо такова ми се струваше и си викам, айде и тя отпадна, значи... Аз разбрах за това окере. Окере ли беше? Да. Векере, окере. Окере е векере друга, там е по-опасно. Именно. Разбрах за това окере сега, обаче ми стана ясно защо се получават такива работи на един ден концерт. На един ден концерт в Португалия. Тя решава да спомене името, естествено, може би на най-известния португалец. Вчера имаше шампанско и сълзи, по едно време бяха само сълзи, накрая шампанско. Става въпрос за Кристиано Роналдо. И на този концерт, естествено, споменава неговото име. А между другото, предишната вечер имал матч, на който Португалия е победила. Споменава името, естествено, голяма част от публиката казва това, което вчера Роналдо, не знам дали успя да го каже или беше под сурдинка. Публиката го каза. Именно СО! Нали? В един момент публиката тук крещи едно СУ, тя решава, че това не е СУ. Трябва да гледа повече футбол, момичето. Решава, че те викат БУ! Вика, моля ви се, не ме освирквате. Моля ви се, аз съм с най-добри намерения. Това е от окерето. Ето, стана въпрос за тия работа. Вчера, между другото, на този осмина финал ли беше? Осмина финал? Да. Финална фаза сме, но осмина финала се случи точно същото, след като Яна Облак разплака Роналдо веднъж. След той много пъти го разплака. Вчера го разплака един път конкретно един път към края. Но беше голямо разплакване. Че сълзи стъляхата, поля терена целия. Милия, ама на изпълнението на дуспите, той като капитан естествено се нагърби с отговорността да бие първата дуспа за Португалия. Най-важно. Вкара я, той не каза нищо, просто каза съжалявам за предния път, нали, дигне една така ръце, но публиката реагира по същия начин, както на концерта и се извика цялата и аз даже помислих, че го свиркаха по същия начин като нея. Помислих, че го свиркват. Да. А ти нямаш окере. Много интересен е това